искам да питам нещо. Знаете, хотел ли Стефан Караджов? Или хотел Ивон? Все тая. Тук бяха вдясно и тук хотела Изтър. Мерси. И вие ли сте до тук? Да, аз не ще заключвам. Я ми звънни. Точно какво ще направя. Ако на този телефон гледам, че съм се обадил, ще направя за вас, Въпросът е другия. Те казах, че точката за регистрация в Оряхово, утре ще се регистрираме там. Добре. Колко на 30 км? 20. Поне казаха 20. Аз прецених, че 100 км са ми достатъчни. Що утре колко ще са? Не, аз нямам. Сега съм ги разделял от тук нататък по 100. Здравейте, резервациите, участните взима тук сме. Обаче, аз ще една колега, една ли? Да, една. Двама слега до две стаи, обаче тук е заключена тая врата, която е шикът код. Стефан Пашовски. Илян Илиев. Илян Илиев. Да. Къща за гости идвам. Да, тук сме двамата. Така. Ако... Да. Анкетно, добре. Анкетно, там не, да, за риск. Да. Къде е той другия хотел? На това стяна е тук. Това постъпва тук. Тук да дойде хотел да си дадем нещата, да платим и да се опитим. Добре, няма да ли. Сега ще дойде. Хотел това неща ще го намеря. Добре. За да не е после да натърсим, да се излезем до това. Така. И ще го намерим на GPS, няма проблем. Хотел Сони.
Добре, до след малко. Хайде. Другият сигнал канал в това. Какво ще дойде, решим там? Само седем, защото после ама ще дойде да ревизирам на къде сте да... Да, дълга и широка. И по-малко. Например, да си почиваш. Например, да видят дали работи музея детски, да отида до там. Да, може да отидем заедно. Аз това като видех, не съм ходил там. Да, на главните, да видим там по главно. Точно сега да поглеждам да работя по време. Даже аз влязох от там, да си дали да ми отида първо. Там викам, ай, съм в камин. И тогава да... Да си направим една разходка. Да, бавно, бавно. Да. И така се допълнува, и се не сходя. Това присутка на цялото е безусловно. Да. Гърдовете вече. Аз сега ги питах едни така, викам, като си вали, защото аз съм от Видин. Там за мен обиколката е друга. И аз ги питах, но викам, не успехме да влезем в Баба Вида, викам, език. Ти успя ли? Не, само отвън. Вътре има рицари, има мечове, има... И за това. Вие не сте, аз пристигнах предишния ден на 29-ти, защото така говорихме с Борис, и той вика, по-добре предишния ден пътувай, защото на 30 ще е малък кат. Не, че на 29-ти не беше. Колата с един колега, ама той е панак 600 часа. Аха. И човек сега сме взели това да върнем колата. Не, то не че съм имал, но 7 часа във влак си аз. Нямам, това е Бутик Катя няма да го посетим. Бутик Катя. Него няма да го посетим, тя ще го пропуснем. Още един от нашите. Явно тук някъде трябва да... Не, ние сме до тука. Вие до тука ли сте? Да, ние сме до тука. Аз миналата година бях до тука, сега съм до Оряхово. Живот и здраве, до година мога да пробвам и до Оряхово. Айде. Почти като истински.
Влизай първо ти, после аз. Не, там е аптека. Ето тук пише вратата, просто за гост.